днешното клипче ще бъде на тема Рънтър. Това неизбежно български да видите моята стая или така. И така, нека започнем с клипчето, ако ви е интересно, останете с мен. Първо ще започнем с якото ми, което не винаги ще го закачвам. Това е моята врата, лампата, така. Сега ще продължим с момата негово. Като цяло не е нещо сложно, но е станетка. След това, тук виждаме лакове, мартеници, такова, пръстенци, ключенци, гривна. Тази баба ми я подари и кукличенци, ластици, котелните ми ветлинаци. Тук виждаме три топки, кошче, пликче, ето моята скачаща топка. Тук има едно пликче, няма нищо. Тук има имитатки, сушвар, но той е щупен. Това е от лампата изгоряло. Сега ще ви покажа моят календар, моята снимка. И като цяло не е нещо, кой знае какво, но ще продължим с това. Възглавница, бебе, шапката бялата, дрехи, кой знае колко мъдре, раницата ми, спички, вода, дрехи, още дрехи, шишак, там едното скача, тук ми е раницата ми, не я използвам, тук има всякакви различни неща. Така продължавам с бюрото. Както знаете, това е моя мисъцер. Някой на фона. Това са моите прапки тук, гребен. Това вибрахме за мама. Ножичка. Изключал малко един гребен. Тук има неща. Това за задантите. За зеленото училище. Чашка, термометър. Оттам има такова кутита. Клипче, там има такова приятели. Да си стана пълно бенци-бенц. Това е 8 март. Четка, още една тук. Клипата ми са колонки. Такова, кола, чадър, крим. Някакви песни. И като цяло сега ще ви кажа. Ето. Така. Не ви показах моят телевизор. Той е мило и една якел. И така, нека да започнем също сега с ето тук. Това е моят микс от детската градина, листчета, такова сапун за балончета. Това ми е за интернета, кошничко, в която няма нищо. Опс. Това е за туба, но не знам защо е тук. Аз го използвам за... не знам за какво. Това е моя бомбон. Той е стъклен и е много як. Дядо Коледа, да, контакти и ето там има пак такова. Ами, това е моят гардероб тук. Първо ще ви покажа моята програма на Сой Луна. Малко тук съм я скъсала, но не знам. На втори срок, ето. Ай така, това е хавлията. Това е моето огледало, в което се виждам сега. Това е миналата ми програма. Да. Горе има басейнче малко. И така, нека да отворим гардероба и да видим какво ви очаква вътре в него. Така. Така. Ще започна след това. Това са на мама и на тати дрехите, но те не ги използват. Втори шкаф също. Има някои мои дрехи. Не, това не е рокли, това са дънки. Вау! Видях, когато
What the fuck? Това тук дънки. Така, затваряме го това. И започваме след тези малките. Тук има светени, гащи, чорапи, навсякъде. Просто много са. Във втория също има такова, но са по-малко. Не знам защо. Ще преминем към ето тези двата. Първия има лично мои дрехи. Да, това е рокля. Не, това не е рокля, това е такова. Суичърче. Така. Втория има също мои дрехи. И онези там дрехи също са мои. Сега ще преминем към огледалото да видите. Тук има моя шапка. Опа. Калъвка за възглавница, дрехи, пончо. Такова. Тая е роклята ми хубавата. Това са дрехи тук. Ето. Не са мои, аз са на мамената и не знам защо не ги носят. Ой, това ме кефи. Уа. И отдолу има дрехи също. И така, ще затворим гардероба. И сега ще ви покажа моята стая отблизо, да я видите като влезна през вратата, какво ще ви очаквам. И така, нека да влезнем. И погледнете моята стая отблизко. Това е моята стая отблизо. И така, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте бял тап нагоре, ако не, надолу. Чао!